това се разбира се. Извинете ме. Такова натоварване. Още едно прашно шосе ще ми дойде в повече. Просто не мога. Не, наистина не мога да живея в скоростното платно. Нищо не мога да направя. Не искам да се връщам там. Не искам да се връщам там. Не, това е много скъпо. Ефтино е, много, много ефтино. Hey, какво ще кажеш за Луина 53-та? Там имат прахосмокачки втора употреба. Току-що разбрахме, че след лабораторни тестове прахосмокачките на Луи са се оказали канцерогенни. Тези плахови имат огромни тумори. Имаме и снимки. Направо не е за гледане. Аз пък идвам от Мисури. Колко пъти съм карал по 66-та и съм изпреварвал камионите. Once in the new mission, I took the kids on the street.